Госпожо, как се казвате ви? Мария Янкова Костова. Откъде сте? От София. Така. Красна Поляна. Така, това е достатъчно. Преди няколко години ли беше? Преди няколко години беше, да. И съм дошла тук с много силни болки бях. Просто нямах сила. С белия дроб. Да. Въздух нямах. Да. Не ми достигаше и въздух. И една седмица точно пих от вашите билки. Сега, лекарите бяха открили петно на белия дроб. Огнище имах. Огнище имах. Огнище имах. Два ли те три беха? Да. И не можаха те да го излекуват. Да. И разбрах за вас, нали? Да. Чухме и сме дошли пред теб. Една седмица ги изпих тези лекарства, като ми ги даде тези билки. И след една седмица отиваме в медицинска академия, нали? Направиха ми прегледи това, но и те просто се очудвах. Казва, с какво се лекува? Е, ми казвам, с някакви билки от квартал Старгозия, много съм доволна от него и абсолютно до днешния ден нищо ми няма. И затова съм дошла за благодарност, не мога да ти си отблагодаря. И аз ти благодаря много за това. Си жив и здрав.